Здравейте, здравейте и от мен, приятели! Ще ви покажа съвсем набързо и кратко как аз присаждам чушките. Значи, в долната част слагам съвсем малко пръст. След това притискам и изваждам купичките. Хубаво е да не сте поливали в скоро време разсада. Виждате какви корени има. И се опитвам да го сложа в средата. И след това добавям от почвата, която е обогатена с компост. Както вече казах в едно от моите видеа, не засаждате по-дълбоко от тези самоделни листа. Както е бил в първото засаждане, след първото поникване, така по същия начин го пренисате в следващата по-голяма кофичка. Ето по този начин, приятели. Ако съм ви полезен и видеото ви е харесало, абонирайте се за моя канал. А тук ще дам един бонус, бърз бонус. Ще покажа, ето този сорт домат е много специален. Какво имам в предвид като специален? Той е донесен от моята любима страна България и носи красивото име Български юнак. Имам видео за него. Или по-точно това е сорт ръгби. Вижте, поставил съм по същия начин земя обогатена с компост и след това от тази кофичка прехвърляме в по-голямата. Виждате какви корени има. Ето така. И притискаме. Съвсем малко ще добавя. На домата няма проблем, ако добавите малко повече земя. И може да притискате, докато чушките трябва да бъдете малко по-внимателни с тях, защото не трябва да покривате ето тези самоделни листа с земя. Ако видеото ви е харесало, харесайте го и вие и се абонирайте за моя канал. Благодаря ви, приятели! С вас растем заедно. Помогнете на канала да се развива. Вие сте моите експерти.